съм Вената ТВ, това до мен е Дидака 47. Дидака 47. Ами, че за него говориш. Да. Дидака 47. Аз съм... Той е стар човек вече. Аз съм Джакпот Ди. Джакпот Ди. Здравейте всички, аз съм Пакта и това тук до мен е Пакта Ди. Пакта Ди. Feels good, man! Кой си ти? Кой си ти? Оня ли? Оня, склипуйте! В интернета! Инстаграма! Хаштаг Клёмба, кой беше? Омага, това е Клёмба! Хайване! Хайване, обърни внимание, бе! Халло? It's Dimitri? Извинете го пиват, кой е любимия Майнкрафт сервер? О май гад! О май гад! Падарей огъна! Карам най-големия лонгборд някога. Хело, вижте кой срещнахме. Само че сигурно се вижда само слънце. Хело. Какво става с вас? Какво ще кажете за евента? Ами, доста е разнообразен, има всеки неща. Утре ще е дрифт, аз това ми е едно от основните неща. Аз намерих тоя сърф. Ти го намери? Да, и там беше. Ама, виж колко е огромен. Пробвай само внимавай, защото е... А искам кажа, че просто си го взе. Ами, те не ми казаха нищо, тъй че. Ага, аз казах. Ще го покарам малко. Йоу, коста, хора. Аз съм Томбулата 47, това до мен е замръзената маймуня. Нашите не. Бъбъл са. Ако ги видите тия хора, им давайте любов. Ето също, ако го видите така, му направете. Нищо няма да ви кажа. Не на агресията, това е... Не агресията, това е нежност. Искам две от най-хубавите ви награди, моля. Трябва ми помощ, не ми стигат ръцете. Стикер! Фак! Фак! Може ли още един стикер? Да, ти затвори очите. Готов ли ти хелпа? Стигай! Здравей! Фак ю! Предавай да просто, докато не получиш нещо различно. Стой! Това ми е мен! Окей, окей. Ти ми кажи дали е добре. Ти не си ма виждал на предишните евенти, какво правя, нали? Стикер! Какво е? Стикер! Еми, само стикери, това е лоша поличба. Искам всичките ви стикери. Ми е едно тако. Куроко баскет, кое беше ми? Е тия. Той ли беше главния игра? Едно е тако. Значи... Ще го дам на Веско. Ще го гледам. И ето. Нали така? А този го има на градите на Баки. Само стикери! Какво става, Вена? Къде излязахте? Го прави влога в джоба ти, човек. Моля, има ли още някой вътре? Някой друг зрител сигурно дет не е харесал клипа, ще остане там вътре, но... Здравейте, добре дошли на края на първия ден от OnFest. Вена, как се чувстваш? Много уморен, гладен и влюбен. Да, дойдохме гладни. Гладен, къде значи? Един дислайк сега от габенка. Днеска бяхме гладни, но не нахраниха. Беше приятно, пихме Red Bull-чета на Коем. Беше супер забавно, видяхме се супер много хора. Имаше супер много хора. Беше пълна лудница. Подписвали сме колко часове. Аз сигурно един е такъв сноп плакати раздадах.
подписвах, беше супер забавно. За жалост нямахме много голямо, нямахме много време по-скоро да разгледаме самия евент и да се забавляваме ние самите. Защото тук приключим, то всичко беше затворило. Да, ама да се надяваме утре да разгледаме повече самия евент, например да снимаме нещо, да се забавляваме малко повече, не само да подписваме неща. Надяваме се, че тогава ще е малко по-спокойно. Да, имаше доста интересни неща, имаше синтезатори, с които можеш да правите музика. Имаше квадкоптери, с които можеш да летите и да гледате през очила, нали, през камерата на квадкоптера. Още какво имаше? Имаше симулатори за каране. Имаше CS, имаше, мисля, че Overwatch в момента време, имаха малко проблеми с Overwatch. Още много неща. Е, къде е, това е D2D. Чакай, аз ще вляда стабилно в кадъра, бе, човек. Неговата камера е малко по-хубава от моята. Да, ама като не мога да се фокусирам в момента... Това е тайната. Това е тайната. Моята няма фокус, така че няма как да... Неговата, братки, няма не такъв проблем. Е, колко даш на евента от днес? 10-10, честно. Да, точно така. Супер забавно беше. Ти, колко даш на евента? 100. 100? От колко? 100 от 1. Математика. И ето, че сме на втория ден от евента. Вече 4 и нещо. Фотобомбнат съм. Да. Вече е втори ден от евента. 4 и нещо е. Спряхме стрима с Дидака. Правихме чаленджи на сцената. И най-после сме свободни да правим каквото правят на евенти и той да огледа. Даже поиграхме и Binding of Isaac, нали? Да, да, да. Стрима. И оцеляхме. Брин, помниш ли на колко живот са добили? На една плюнка и да го направиш умре. Амрин! Челек ми рона, брат! Тук стават игри. Тук има VR летене, където ти си пиле. Тук има Trackmania, Assassin's Creed. Извинете, господине, какво ще кажете за тази игра? Колко и давате? Тази ли? Аз понеже работа по нея, не мога да ти кажа такива неща, но мога да ти кажа, че работа по нея, че излезе на 27 октомври. Ето, разбрахте кога излиза играта. Това изглежда като Assassin's Creed и Prince of Persia, смесено. Това е, защото е в Египет. Точно така. Много е интересна игричката, изглежда супер готина. Нямам търпение да коля хора в пясъка. Аз тъп от тебе щях да те питам, какво мислиш за това, което си видял. Ми, както последните няколко Assassin's Creed, тази изглежда доста интересна. Харесваш Black Flag, нали? Black Flag ми е любимата. Ето, значи тази ще ти още по-любима. Да, тук обаче ще е в... Екипа е също. Ще има много пясък. О, ако е на същото ниво като Black Flag, това ще ми е една от любимите най-вероятно. Малко по-висок. Охо, добре, супер. Ето вижте, предлагам ви спойлери от новата Assassin's Creed, която, както разбрахте, ще напомня на Black Flag, която е любимата ми Assassin's Creed, защото ми беше супер забавно да си карам кораби наляво надясно, да гърме неща, да превземам острови и така нататък. Там е сцената, където стават някакви неща. За жалост изпуснах всичките неща, тъй като нямахме време. Тук се продава мърч, всякакъв, има шапки на Тимо, има тениски на различни анимета. Има хора, които се радват на влога, има колекционери. Това са крали идеята за логото на Водохест, ви сигурен съм. Турнир по ОСО, докажи, че си мастър. Аз за жалост не мога да играя ОСО, но най-вероятно тук са разцепили таблиците. Имаме различни други тениски. Имаме тениски, имаме комикси. Искам само да ви покажа зоната, за да знаете в бъдеще, ако има подобни евенти, знаете какво да очаквате. Аре, прехъгна! Той ме познава. It's mine now. Тя даже не ми става. Това да откраднеш шапката на някой. И шапката даже. Ще те набия пак в студиото. Как ми си ли? Добре. Изглеждаш като негър, който се бъди. Вижте, на него му влиза цялата глава вътре. Още мърчандайз. Още мърчандайз. Сцената са кефят хората. Още мърчандайз. Перуки. И най-важното. Фиджет спинъри!
Баки! Баки! Е, е, ти падна точно, ама точно така от фесно, бе. Давай, хейдо! Аре, първо дамите! Штоинг! Колко му даваш? Беше яко, беше 10-10. Ами... Аз пад... Ти видя ли ме аз как паднах? Е така. Ай, просто беше това, да? Штоинг! No thanks! Какво ще кажеш на моите добри зрители? Да продължават да гледат Wolfhead TV. О, е, вижте. Endorsed от No Thanks. Ами тук да стане някакъв хайст. Не ще ме събрали. Тежки хайст, бе. Хайст, бе. Шкантенски, бе. Искам аз тук си скам. Аз, така те не искаш получи, ли? Искам да, на видео да го има. Получаваш. Да, се получавам ли сега? Те ще, тяката, те ще е по-ценна, защото ще има твоята пот. Даже парчета от гума е там от дрифт няма. О, да, от дрифта, цялата камера е в гума между. След подписване на хиляди автографи, плакати и какво ли не, след като се видях с супер феновете си. Чао, YouTube! Реших да разгледам малко какво става в другата зала, но за жалост почти нищо не работи. Тук имаме VR, който за жалост не можах да пробвам. Тук имаше доста интересни неща за музика, които някои от тях все още са останали всъщност. С които може да правите музика. Но, за жалост аз отново не можах да им се нарадвам. Иначе идеята е, че ако видите как изглежда, или особено е това, това беше, мисля, че едно от любимите ми неща. Колко му даваш на това? Като... Да, 10-10. Вчера се занимавах с на това да правя някакви бичета и стават супер забавни. Да, аз съм голям фен и винаги че гледам клипове. Честито вече си във влога, как се чувстваш? Супер, аз преди си дойдох тук си чема да не се цъкам и съм супер в момента. И си правиш музичка в момента, а за теб става някаква, да, някаква страхотна какафония. Чакайте да пробвам нещо. Аз мисля, че съм доста успешен. Опа, чакай, трябва ми опора. Добре, дай. Ето това е схемата. Толкова мога, съжалявам. За жалост не мога да ви покажа много от нещата в тази зала, защото както виждате вече е прекалено късно и... и повечето неща ги няма. Имаше компютри, имаше геймплей, имаше и тази супер лоскава и готина клавиатура, която... Има VR. Штракащи случове. Имаше VR, той все още го има VR-а, но няма да мога да се вредя. Имаше Overwatch, имаше CS и имаше една много готина... Един много готин трофей по-скоро. Купа. Ето там, но така и не я снимах. Дрифтовете с колеги имаме в влога вече. И целя съм в гума, между другото. Може да не си лечи обаче. Целя съм в малки миниатюрни парченца от гума. И тук прибират компютри. Като цяло от този евент не можах да видя почти нещо. Така че се надявам влога да не е станал мега скучен. Тук имаме много интересни светещи столчета, които са адски удобни всъщност. Здравейте на всички, аз не съм Готика 47 и това е едно скришно видео, което снимам в момента без Готи да знае. Той в момента е на терасата, неделя, приключихме с всички неща, всичко беше много яко. И лайкнете този клип за Готи и може да напишете долу дали знаете кой съм аз.